Здравейте, аз съм доктор Мариан Иванов, специалист съм по вътрешни болести и днес ще ви разкажа за един иновативен продукт Tucaps Guard. Едно от нещата, които правят уникална тази хранителна добавка е технологията капсула в капсула. Имаме външна капсула и в нея има вътрешна капсула. Външната капсула се разтваря в стомаха и там освобождава редица биологично активни вещества, които подпомагат организма при редица състояния и заболявания. Вътрешната капсула съдържа 7 милиарда пробиотични живи бактерии, които си остават живи, тъй като се разтваря в червата, не се неутрализира от стомашния сок. Това е нещо изключително полезно, тъй като от чревната микрофлора зависи далеч не само здравето на стомашно-чревната система, но зависи също така добрата обмяна на веществата, добрата резорбция на редица вещества, които поемаме чрез храната. Зависи също така нашата имунна и противоалергична защита. В огромна степен зависи и противовъзпалителната ни защита, включително при редица сериозни и хронични заболявания, като ревматоиден артрит, например, или морбус Крон и така нататък. Не на последно място, дори нормалното тегло, хубавата кожа и психоемоционалното ни здраве също зависят от пробиотичните бактерии. И ето така, благодарение на този уникален състав на Tucaps Guard, това е една безценна хранителна добавка за хората, които имат нужда не само да стимулират имунната защита и да се справят с инфекции, но и да поддържат цялостно добро общо здраве и добър жизнен.